историческата среща между американският президент Доналд Тръмп и Ким Чен Ун в Сингапур приключи. Това са новините ни в 8:30. Разговорът на 4 очи между двамата, преговорите в разширен формат и работният обяд продължиха общо около 3 часа. Тръмп коментира, че има отлични отношения с Ким и може да бъде решен голям проблем. А вероятно американският президент има предвид подписване на мирен договор за слагане край на Корейската война. В Сингапур се проведе първата историческа среща между лидерите на Съединените щати и Северна Корея Доналд Тръмп и Ким Чен Ун. Двамата първо направиха продължително ръкостискане и позираха за снимка в хотел Капела на остров Сентоса, където пристигнаха един след друг. След това размениха няколко думи и се отеглиха за разговори на 4 очи. «Имаме страхотни отношения с Ким», коментира Тръмп пред репортерите. Ким също прояви оптимизъм. Старите практики и предразсъдъци работеха срещу нас, но ние преодоляхме всички тях и днес сме тук, каза севернокорейския лидер. Срещата на 4 очи продължи около 50 минути. Тръмп я определи като много, много добра и допълни, че има отлични отношения с севернокорейския лидер. След това двамата продължиха разговорите в разширен формат, като делегациите им се присъединиха към тях. Господин Ким, за мен е голяма чест да бъда с вас тук и смятам, че ще решим нашия голям проблем, голяма дилема. Да работим заедно, да се погрижим заедно за големия проблем. Успешно променихме пътя си на развитие, преодоляхме всички трудности, спекулации за тази велика среща. Работата с вас, господин президент, ще бъде голяма чест за мен. Разбира се, ще има предизвикателства, но аз имам воля заедно да ги преодолеем. След края на двустранните разговори последва работен обяд на двамата лидери. Ако те успеят да направят дипломатически пробив, това вероятно ще промени пейзажа на сигурността в Североизточна Азия по начин подобен на падането на Берлинската стена през 1989 година, който промени изцяло Европа. Това е първа историческа среща между действащ американски президент и лидер на Северна Корея. Непосредствените, а и по-далечни съседи на Северна Корея, също и целият свят изразиха очакванията си в срещата на върха Тръмп-Ким да донесе мир и пълно ядрено разоръжаване на Корейският полуостров. Южнокорейците, в частност, смятат, че форумът е стъпка в процеса по обединяването на двете съседни държави. Китай също би трябвало да играе роля в този процес. Президентът на Южна Корея Мун Джей Ин не е мигнал през изминалата нощ в очакване на срещата на върха между президента на Съединените щати Доналд Тръмп и лидера на Северна Корея Ким Чен Ун, която се проведе в Сингапур. Той каза това на среща с съветниците си в резиденцията в Сеул. Прекарах безсънна нощ. Искрено се надяваме, че това ще бъде успешна среща, която ще отвори нова ера на пълна денуклеаризация, мир и нови отношения между Южна Корея, Северна Корея и Съединените щати. Според Мун, успехът на тази среща ще бъде начало на продължителен процес, чиято цел е постигане на безядрен корейски полуостров и установяване на траен мир в региона. Президентът на Южна Корея се надява в близко бъдеще да се проведе тристранна среща на върха с участието на Северна и Южна Корея и Съединените щати, която официално да сложи край на Корейската война, завършила през 1953 година с временно примирие. Народите от Североизточната част на Азия също изразиха надежди срещата Тръмп-Ким да донесе траен мир на Корейския полуостров. Надявам се президентът Тръмп и председателят Ким да положат основата за свят без ядрени оръжия чрез срещата помежду си, както и нашия президент Мун да играе по-голяма роля за денуклеаризацията, работейки по-тясно с Китай. Смятам, че срещата ще послужи като тласък за обединението на двете Кореи. Единствено съжалявам, че и Южна Корея не участва във форума заедно с Тръмп и Ким. Щатите трябва да играят поддържаща роля, докато Югът и Северът водят този процес. В Южна Корея на големи екрани хората можеха да наблюдават на живо историческата среща на върха в Сингапур и да си правят заключенията от нея по жестовете и изказванията на Тръмп и Ким Чен Ун. Премиерът Бойко Борисов ще участва в откриването на трансанадолският газопровод ТАНАП, по който ще се доставя азербайджански газ в Турция и Европа. Церемонията ще се състои днес в турският град Ескишехир. След визитата в южната ни съседка, премиерът и водената от него българска делегация заминават на работни посещения в Израел и Палестина, а новините оттам ще ни предават специалните пратеници Ани Бълджиан и Димитър Розов.
Премиерът Бойко Борисов ще посети Турция днес, 12 юни, по покана на турският министър-председател Бинали Йылдырым. Двамата ще обсъдят въпроси от двустранен характер на среща в град Измир, след което българският премиер ще участва в официалната церемония по откриването на трансанадолският газопровод ТАНАП, която ще се състои в град Ескишехир в северо-западна Турция. На нея ще присъстват и президентите на Турция Реджеп Ердоган, на Азербайджан Илхам Алиев, държавни глави, премиери и политици от различни страни. Общата дължина на газопровода е 1850 км, пропускателният му капацитет 16 милиарда кубически метра, а общата стойност на проекта е в размер на 8 милиарда долара. Планирано е той да доставя 6 милиарда кубически метра газ за Турция, а в Европа 10 милиарда кубически метра. След посещението си в Южната ни съседка, премиерът Борисов и водената от него българска делегация ще бъдат на работни посещения в Израел и Палестина, също днес на 12, утре на 13 и на 14 юни. В Йерусалим Борисов ще проведе срещи с израелския си колега Бенямин Нетаняху, с президента Реувен Ривлин и с лидера на опозицията Исаак Херцог. При разговорите ще бъде направен преглед на двустранните отношения в областите от взаимен интерес, включително в сферата на сигурността и борбата с тероризма. Ще бъдат обменени мнения по международни и регионални теми. В годината, в която отбелязваме 75 години от спасяването на българските евреи, Борисов ще участва в пленарната сесия на глобалната конференция на Американският еврейски конгрес и ще разговаря с президента на Световният еврейски конгрес Роналд Лаудер. Предвижда се и среща с българската общност в Тел-Авив. В Рамала Бойко Борисов ще разговаря с премиера на Палестина Рами Хамдала за възможностите за разширяване на двустранното сътрудничество и за близкоизточният мирен процес. Това от новините ни в 8.30, а следващите ще научавате от Камелия Стоянова. Така се разделяме за днес с сутрешният ни информационен блок Европа сутрин. Вие обаче останете с програмата ни. В 9 без 2, коментарът на Георги Коритаров, след което започва и Свободна зона. А там какво да очаквате? Ще гостува Иво Беров, колегата, с когото ще има коментари за голямата историческа среща, за която не спираме да ви информираме, а именно срещата Тръмп и Ким, след което ще погледнем към конференцията «Медии и интелектуална собственост». Тя ще се предава на живо, а в студиото на Свободна зона ще коментира Росен Карадимов, преподавател по авторско право и интелектуална собственост в Софийският университет. Интересни моменти още ви очакват с програмата на телевизия Европа и също така на 105,6 за района на София. От мен довиждане, хубав и успешен ден!